Постата ни мани, аз съм Пикпук. Какво да ви кажа? Мина много дълго време, откакто и е служиха Price Range-а. Откакто последния ни пак опенинг имах, може би към 1000 и няколко абоната. Толкова искам да направя пак опенинг, но просто в момента нещата са толкова трудни. За PC-то става въпрос, за PlayStation и Xbox One няма никакъв проблем. Там са много по-евтини, отколкото за PC Coins-а. И има акаунти, които си струват нормални пари, смисъл за примерно 5 милиона или за 2 милиона. Докато в PC-то нещата са различни и за да отворите тези красавци, тези карти, майко мила, бяха пуснали и Purple, т.е. нали, знаете ли, лавите карти, просто тук беше една какафония. Повечето с PlayStation и с Xbox One знаят, защото за PC много развалиха нещата. Решил съм за 4000 абоната да направим пак opening. Много от вас знам, че искат това нещо. И за да го потвърдят, искам този клип да дадете 300 лайка. Ако да направим 300 лайка, просто ще дам всичко възможно, всичко от себе си, ще дам, направя всичко възможно по някакъв начин. Или вие ще ми помогнете, или не знам просто как, трябва да взема малко коинс, за да отворя пакове. Трябва да направя клип, защото толкова искам да ви се отблагодаря. Това са 4000 абоната хора, може би 9 в момента не ми достигат да направя 4000. Но това са 4000 абоната, никога не съм вярвал, всъщност трябва да са... Това нещо се отдава на FIFA, защото от FIFA почна всичко. Преди това имах 16 абоната, почнах да седя на FIFA. Това нещо ми е промени живота, деца вика. И няма как, просто хора, няма как. Много искам да направя пак опенинг. Пускат тези дни и Team of the Season, които карти ще са, може би, ето, от този сорт, деца, в момента Роналдо Рекърд Брейкъра. Уникални ще са, всяка седмица ще пускат. Ще има различни пакове, както виждате в момента какви са пуснали. Тук има от 15, има от 25. Има от 50. Тогава отново ще има, надявам се, някакви съвети да ми дадете, как да таковам, или някакъв акаунт да ми дадете, ако имате, или нещо, каквото може, искам да ми дадете всичко, което знаете, как мога да взема в момента най-лесно коин, защото знаете колко е трудно в момента с това Price Range, и много ще ми благодаря, ако направим 300 лайка, ще направя всичко възможно да направим пак opening видео. Надявам се да очаквате този пак opening и да ударим 300 лайка на този клип, за да видя вашата подкрепа към мен. И да видя вашите коментари, какво мислите за това нещо. Надявам се клипчето, което искам да го направя за пак опенинга, да го искате и вие. Това беше всичко от мен. Чакам вашите лайкове и коментари.